Дублажа е жив! Сега, знам какво се питате всички. Какво става с Хазбин Хотел и Адски Бос? В смисъл, последният епизод на Адски Бос беше качен на 15 септември или нещо такова миналата година, а сега, когато пише този сценарий, е 20 юни. И на същото отгоре, вместо да пускаме нови епизоди, качваме нов дублаж. Какво става тук? Да не би да спираме дублажа? Да не сме се отказали? Да не сме абстрахирали? Така, здравейте хора, това съм аз, вашия верен One Man Dub, с основателя на One Man Dub Studio и режисьор на дублажа на Хазбин Хотел и Адски Бос в един от редките случаи, които чувате нормалния ми глас. Още не ме е хванала напълно шизофренията. Тук съм да обясня какво става, защо се бавим и може би да покажа няколко сцени, които не сте виждали до сега от новите епизоди. Първо и най-важно. Дублажът не спира. Никога не е спирал и няма скоро да спира. Просто изключително много се бавим заради множество фактори, които ще засегнем днес. Но едно ще ви кажа със сигурност. Вече категорично вървим към качване на новите епизоди и сме близо. Чакането почти свърши. Ще видите новите 4 епизода, които приготвяме. И общо взето ви очакват много неща юли месец. Сега, накратко, защо се бавим толкова? Първо, търсене на хора. За няколко от героите нямахме хора, като Велвет, Кармила, Веросика, Вортекс и така нататък. Затова качихме нашето видео за кастинг, което сигурно повечето от вас вече са видели и той ни помогна до известна степен, но имаше един главен проблем. Кармила. Минахме през няколко човека, с които все не успяхме да се сработим и накрая мисля, че намерихме човек за нея, но сега когато пише този сценарий още не е сигурно, така че едитор One Man Dubs от бъдещето, кажи дали сме успяли или не. Щом се оправим с това, останалите епизоди са почти готови. Въпреки че само да добавя, все още търсим нови хора, така че ако искате да участвате, може да гледате кастинг видеото ни, има го в описанието. Второ, вътрешни драми. Сега няма много подробно да навлизам тук, но имахме едно-две неразбирателства с някои хора от дублажа. Не мисля да споделям публично за тях, единствено ще кажа, че вече ще имаме нов човек за стола си в бъдещи епизоди и Луцифер. Няма да издам все още кой, но ако сте фенове на български фен дублажи, вероятно знаете кой е. Сега, докъде сме? Значи с Mission Zero или Мисия 0 сме готови. Епизодът е напълно звучен, обработен, всичко готов. Супер до крилатата фраза, казах без крилати фрази, мога се подкрепиме. За протокола, време за Мили е буквално перфектно. Без забележки, Слънчо. Но не може да избиваме всички. Ами невинните. Или децата. О, те са най-лесните. Много по-лесно им се чупят вратле. Мили, няма да убиваме деца, нали? Убий децата! Не! Убий децата! Убий децата! Убий Блиц! Не убивай децата! децата! Какво, Лули? Тати скандира! Имаш посетител в шибания си офис. Чао. С епизод 3 на Хазбин Хотел, Бъркани яйца, ни остават само песните и репликите на Кармила. Енджел, ти баваш ли се с мен? Никаква дейност не изисква повече доверие от BDSM, бейби. Няма по-силна връзка от тази при връзването. Това им е мотото. Епизод 3 на Адски Бос, провалена ваканция или както ще го кръстя там, още не съм решил за име, е почти готов без песента на Веросика. Рибка. Юпи. И епизод 4 на Хазбин Хотел Маскарад е готов без песните. И Poison и Loser Baby са записани, но не са миксирани и обработени още. Не сте! Не искате да знаете какво е на нея. Не се базикаше! Вау! Котенцето има ногти. Мяу! А ти! Не ме карай да започвам. Виждам право без теб и всичките ти глупости, независимо колко си фалшив. Аз? Фалшив?
Уау! Нямах никаква представа. Сигурно за това съм актьор без задник. И... затръси мисълта. Същевременно, докато се бавим с тези епизоди, сме започнали работа по 4-ти и 5-ти епизод на Адски бос и 5-ти и 6-ти на Хазбин Хотел. Сега също искам да споделя няколко скорошни постижения на канала. Въпреки бавенето с доблажа на Хазбин Хотел и Адски бос, имахме значително големи успехи от към страна на невероятния дигитален цирк, който наскоро започнахме. Първо, имахме възможността нашия доблаж да бъде излъчен на събитието Anime Restart Варна този май и също имахме малко участие в The Amazing Digital Party на Кафе Клуб Компас, където човек от нашия екип представи канала ни и излъчи първи епизод пред публиката. И накрая, как може вие да помогнете? Единственото, което можем да ви помолим сега е търпение. Работим усилено и наистина се надяваме да сме готови скоро. И също, пак казвам, има свободни роли, така че ако ви бива в актьорското майсторство или особено пеене, заповядайте да се пробвате. Има линк долу в описанието към кастинг видеото. И така, това е всичко, което имаме да ви споделим до момента. Останете в очакване за новите епизоди и ако всичко върви по план, скоро ще може да кажем и датите на излизане. Ако ви харесва нашата работа, харесайте, абонирайте се и... останете на линия, хора! Пич, откажи се вече, това отдавна се изтърка!